Включи се в зимния лагер. Първата тренировка с мен е безплатна. Има отворени групи за мъже и жени. За тези, които искат да отслабнат и да влязат във форма. И за тези, които искат да изградят чиста мускулна маса. Всеки тръгва от различно място, но целта е една. Резултат, който се вижда и усеща. Тук не става дума само за тренировки, а за това да си върнеш контрола над себе си. А ако вече си постигнал тялото, за което мечтаеш, ще поддържаме резултатите без да замазваме положението, без оправдания. Работя заедно с жената до мен. Живеем живота, който искаш ти. Различна енергия, една цел. Да ти дадем резултати без празни обещания. Искаш женски подход, имаш го. Искаш мъжка твърдост, имаш и това. А най-доброто, можеш да ги имаш и двете заедно. Покриваме всеки сценарий, за да получиш повече стойност, отколкото очакваш. Не гоним клиенти, гоним резултати, а тези, които тренират с нас, ги постигат. Ще направим консултация, ще видим къде си, какво точно ти трябва и как да стигнем до там заедно. Ще ти покажем, че можеш повече отколкото си мислиш, ще усетиш как работим още от първия ден и защо резултатите при нас не са случайни. На разположение сме всеки ден без почивка, тук, във Варна, в една от най-добрите зали в града. Ако имаш желание, ела, запознай се с нас, тренирай, усети разликата. Провеждаме персонални и групови тренировки, може да тренираш с приятели или роднини. Споделете преживяването си заедно. Ако си във връзка, ела с половинката. Тренировките сплотяват. Когато тренирате заедно, изграждате не само физиката, изграждате връзка, в която има дисциплина, уважение и сила. За най-сериозните, които гонят дългосрочна цел, ще изготвя персонализиран хранителен режим напълно безплатно. Ще следим всичко: хранене, тренировки, напредък. Ще се движим в правилната посока с правилната скорост. А ако не си от Варна или искаш самостоятелен подход, ще скъсим дистанцията онлайн. Пълно онлайн треньорство, персонален план, хранителна и тренировъчна стратегия, видеодемонстрация на всички упражнения, постоянна комуникация, проследяване на процеса, всичко под мой контрол, без нищо излишно. От теб желание за промяна, от мен всичко останало. Аз съм Алекс Димитров, отдал съм живота си на това. Ще те заведа до върха, стига да имаш куража да тръгнеш. Ако си готов, влизай. Ако не си, стой настрани и гледай другите как се променят.